Учените имат теории за всичко, но днес ще разгледаме 7 мистерии от Франция, за които и те не знаят какво да кажат. Годината е 1518. В един горещ юлски ден по улиците на Страсбург жена на име Фрау започва да танцува. Без музика, без видима причина. Тя танцува с часове, после с дни. До края на седмицата към нея се присъединяват още 34 души, а до края на месеца над 400. Това не е било празненство. Хората са били в транс, лицата им изкривени от болка, краката им кравели, но те не можели да спрат. Местните власти решили, че за да се излекуват, хората трябва да танцуват още повече. Дори наели музиканти и построили дървена сцена. А резултатът – десетки починали от пълно изтощение. Но какво е накарало тези хора да танцуват без да спрат? Някои учени смятат, че става дума за отравяне с гъбичка, която предизвиква халюцинации и спазми. Други психолози твърдят, че това е класически пример за масова психоза, породена от екстремен стрес, глад и болести. Истината обаче си остава загадка и до днес. Никой не може да каже със сигурност каква е причината, а ние можем само да гадаем. Южна Франция. Годината е 1764, а жителите на провинция Живодан откриват първите си жертви. Нещо се крие в гората, наблюдава хората, издебва момента и напада. Това е звяра от Живодан, или смятан от хората за истински върколак. За разлика от обикновените вълци, това създание нападало само хора, най-често жени и деца, и според очевидци е било с размерите на теле, с червеникава козина и огромни челюсти. Паниката била толкова голяма, че самия крал Луи 15 изпратил личната си гвардия и най-добрите ловци на Франция, за да убият чудовището. Въпреки масовите хайки, жертвите надхвърлили 100. Звярат изглеждал неуязвим за куршуми. Едва през 1767 година местният ловец Жан Шастел успял да го застреля. Според легендата, използвайки сребрен куршум, именно от тук започва твърдението, че върколак се убива със сребрен куршум. Дали е бил върколак или не, този хищник си остава загадка и до днес. Древна легенда гласи, че близо до бреговете на Бретан се е намирал древен град на име Ис. Това е френската Атлантида. Построен под морското равнище, градът бил защитен от океана чрез огромна дига. Той бил управляван от крал Градлон, който притежавал златния ключ за портите на дигата. Но градът бил прокълнат от пороците на кралската дъщеря, принцеса Дахут. Легендата разказва, че тя се влюбила в красив принц, който поиска от нея да открадне ключа от спящия си баща и да отвори портите, за да бъдат заедно. Тя се съгласила и откраднала ключа. Принцът обаче не бил истински принц, а демон, който се е престорил на такъв, за да заблуди младата жена. Океанът нахлул с ярост, поглъщайки града и всичките му богатства за броени минути. Днес град Ис продължава да живее в бретонския фолклор. Местните рибари разказват, че в тихи дни все още могат да чуят звъна на църковните камбани на Ис, идващ от дълбините на морето. И макар много хора да смятат това за красива приказка, археолозите продължават да откриват останки от древни пътища и селища край бреговете на Бретан, които са били погълнати от покачването на морското равнище. Дали древният град наистина е съществувал? Проучвания се водят и до днес. Всяко уважаващо себе си средновековно френско семейство е искало да има благородно потекло, но династията Лозинян твърдяла нещо много по-странно. Те вярвали, че произлизат от русалка. Името й било Мелюзина. Според преданието, Мелюзина била невероятно красива жена, която се омъжила за благородника Раймондин. Тя му поставила само едно условие – никога да не я търси и да не влиза при нея в събота. С нейната магия тя му построила великолепни замъци и му родила много синове. Но човешкото любопитство надделяло. Един съботен ден Раймондин надникнал през ключалката на банята й. Там видял жена си да се къпе, но от кръста надолу тя имала огромна змийска или според някои версии рибешка опашка. Разбирайки, че тайната й е разкрита, Мелюзина се превърнала в дракон и отлетяла с пронизителен писък, оставяйки семейството си завинаги. Това е може би най-популярната френска легенда, която оставя отпечатъка си чак до днес. Представете си човек, който е бил приятел с Казанова, давал е съвети на Мария Антоанета, говорил е свободно над 10 езика и е твърдял, че е на няколко стотин години. Това е граф Сен-Жермен. През 18 век той се появява от никъде във френския кралски двор. Бил е виртуозен цигулар, гениален химик
и притежавал огромни богатства, чието происход никой не знаел. Най-голямата му тайна обаче била свързана с алхимията. Много хора вярвали, че е открил елексира на живота. Той никога не се хранил публично, пил само специална отвара и изглеждал на около 40 години в продължение на десетилетия. Макар официално да е обявен за мъртъв през 1784 година, свидетели твърдят, че са го виждали стотици години по-късно. Той е бил забелязван по време на Френската революция през 19 век в Лондон, а дори и през 20 век. Възможно ли е този човек да е бил наистина безсмъртен? Възможно ли е да е жив и днес? Няма как да говорим за френски мистерии и да пропуснем великия Нострадамус. През 16 век този обикновен аптекар и лекар по време на чумата се превръща в най-известния пророк на всички времена. През 1555 година той публикува своите пророчества, сборник от 40 шия, написан на сложен и кодиран език. Според много хора, той е предрекал с невероятна точност едни от най-известните събития в човешката история. Интересното при него е, че той обичал да вдишва дима на някои специфични билки и така изпадал в транс и е получавал своите видения. Дали именно по този начин не е отключил нещо в мозъка си? Знание, което всички хора имаме, но стои заключено в съзнанието ни. Някои хора вярват, че той е открил начин да вижда през очите на своите бъдещи прераждания и затова е описал по сложен начин нещата, които вижда, защото не е разбрал технологиите на бъдещето и е виждал един непознат за него свят. Скептиците обаче твърдят, че стиховете му са толкова неясни, метафорични и пълни с астрологични термини, че хората просто ги напасват към събития, след като те вече са се случили. Въпреки това, фактът, че 500 години по-късно книгите му продължават да се четат и тълкуват при всяка световна криза, е феномен, който казва достатъчно. Камъните от Карнак. Това е може би най-интересната за мен лично мистерия от Франция. За тези камъни се твърди, че са по-древни дори и от Стоунхендж и пирамидите в Египет. Те се намират във френския регион Бретан и учените и до днес се задават въпроса: кой и защо ги е пренесъл и подредил в тази форма? Представете си над 3000 гигантски каменни блока, издигнати и подредени в идеално прави линии, простиращи се на километри. Те са поставени там около 4500 година преди новата ера. И до днес никой не знае как точно са били пренесени тези скали, тежащи десетки тонове. И най-важното, защо? Една местна легенда твърди, че това е римски легион, който магиосникът Мерлин е превърнал в камък. Явно по този начин в средновековието са се обяснявали наличието на тези структури. Научните теории предполагат, че това е гигантски астрономически календар, сложен детектор за земетресения или свещен път към отвъдното. Камъните от Карнак стоят там мълчаливи вече 6000 летия, пазейки тайната на цивилизация, която е изчезнала без да остави нито една написана дума. От танцуващи хора до безсмъртни алхимици и камъни на 6000 години. Франция определено крие едни от най-интересните мистерии. Това е всичко. Ако видеото ви е харесало, дайте лайк и се абонирайте за канала.